такъв свят ден. Кротки, добри люте. Да ги оставим да преспят на двора. Може и късмет да ни донесат. Добре, ама вкъщи не са повелители. Къде е Стоян? Още не се ги истина. И съхнали са му обувките, че ги мажи с пачала. Мечтата няма да ви гледа от крака да я. Има ли Бозгоденик? Да прави да има по-бързо. Мечтата вече не може да чака. Лоша жена. Кой ще прави хората такива? Не помниш и като бяха мъжете. Още ли няма? Още. Какво ли е станало с нея? Майка ти напира да влезеш. Нищо? Страх ми е да не се усъмнят. Тогава всичко пропада. Влез си и им кажи, че аз и сега ще дойда. Им дай да пият повече ракия. Те и бива. Горкото момче. Ами мъжете напред малко ли мъчеха жените си жените? Ще и да бъде. Мъжете се оплакват, че още не са свикнали. А като свикнат, всичко ще потече по меки масло. И ще видиш, че женското царство е по-добро от мъжето. Така да бъде. Хайде сега да постоим, че утре пак път ни чака. Пращо му напира да влезеш. Метицата вика. Годеникът ми тук да дойде. Айде. Слава Богу. Къде се забави толкова? Събрах дружина! Ей, ги чакат на пътя! Хайде! Бухалки ли? Еми как? Ай, страх ме е, ще удряте ли? Няма. Хайде! Бог с добро да ви дари. Сполука. Ами сега? Какво ще обясня вътре? Паламоса и ги нещо от оде се отеглят децата. Къде е Стоян? Да се скрива. Нали ти казах? В обора мажи си обувките. Да видя аз каквото и мазали. Сега е в таса. Ще обека аз по жупчето, че кой ще има. Ей! Жиле! Къде е Стоян? Тук беше кметице. И сега. Няма го там. Няма ли го? Че как те? И сега беше там. Чудна работа. Да не се е скрил? Че защо да се крие? Срамува се момчето. Ти си го скрил. Скоро да казваш къде е, че ти слушавам чудурата. Как така ще го скрия без стопанки? Не е и гладки. Казвай къде е, че дяволите те вземат. Не съм малка стопанки. Бива ли такова нещо? Бива срам. Ама чак пък толкова. Ма и срамежливи момчета. Не са като момите чигьоси. Майде пред мене. Да казваш къде е, че дяволите те вземат. Каквото и чудо кметице. Викат ми на годеж, а годеник няма. Какво става тук, бе, Джана? Няма ли? Няма. Аз да ти кажа, пиленцето май е схвърчало от ръцете на кметицата. Няма го проклетото момче. Кой знае къде ли ти сега? Не знае. Не можа да му се нарадва. Казвай къде, казвай бързо, пред мене, бързо в обора, бързо. Не можа да му се нарадва. А беше облещила едни очи. Дермачко, хубавичко. Нямам бабе, тя те майко забрави. Най-сега сватба на общинска сметка. Заслужила била. Ай, другите са заслужили. Смях голям ти взел, голям смях. Думи няма.
Ти е пожил. Как да му помогна? Начи на тебе! Начи! Да ме запомниш! Ще ме погладите! Погрешка! Нищо! И ти ще свикнеш! Да ти кажа ли аз за тебе? Тука има бягство! Стоян ли бягал? Бягал ли? Скоро стражата тука! Стража! Стража! Да си мислиш, ако Стоян е избягал, ще ти болея в катран! Жив като вещи будеш! Аман, бичички! Пожил не е виновен. Кой? Ти или това царай? Има и милост, не погубвай човека. Яла тука! Яла! Говорите такива! Вие сте сторили всичко! Ама, кметичка, ние нищо не знаем. Знаете, не знаете, ще видим. Заставете тука! На колене! Нищо не знаеш, а? И ти? А? Ама тези просеци не са за добро дошли тука! Не са за добро тука! Кои просец? Деца припънахме в църквя. Същите! Пак за нас предпаза. Чакайте се премести от другата страна, че да не нямам пак бой. Пак те беше бият. Аз от тебе! Тук единия! Ама... Я сега и другия! Моля ви се, дай му гробчки! Нищо не съм видял! Да си видял! Да си видял. Не остана здраво! Чакай малко! Аз тебе не те ли познавам от някъде? Да си сега с брада! Няма откъде да ме познаваш. Няма ли? Ти не беше ли оня тук за сляпата любов от тебе? Той е същият! Падна ли ми? Сега си в нашото време и в нашето царство. Ай да видиш дали мъжта ми няма да достигне, Стоян избягал! Стоян избягал! Кога? С кого? С Райна! Преди малко! Райна! Тебе го виждам тъкмо на моста с Райна Ленина. Райна Ленина, чули? Райна! Господ да я порази! И още други три. Кои? Едната беше Мика Джипкината, всичките въоръжени. Секретарят беше Стоян Сладкан, бехме на дъжд. И защо не ги спряхте? Те си казаха паролата и ние помислихме, че по заповед го карат някъде. А вие не знаете ли, че Стоян го седих на пътицата бе? Не знаехме. Никой не ни е казал. Ако знаехме кметчице... Дали? Райна Ленина, хем питах от тебе. Ма да съм знала на пътице, откъде да знам аз? Тя го отлява проклетницата. Цялата полиция на крак! Живи или мъртви ги искам тука! Разбрахте ли? Разбрахте! Ти чуйте! Слушаме кметчице. Ти? А? Нищо не знаеш. Ти! Ама, Ах, вие заговорници такива!
Иван Кметички, молим ти се. Знаете нищо, а? Ей, сега ще ви обетя! Моля вас, пилете се над нас. Моля, памилост. С мене ли ще се борите, а? Имай милост, Кметички. Нищо не знаем. Бунт ще ми вдигате, а? Прочетете си последната молитва. Скоро едно мъже. Ще ви обетя. Ей, там! Наоре! За пример на всички глупави мъжища! И така, цяло село да чуе! Кметицата прави годеж с веселка. Завършим ръцете. Свичи Петре! Свичи Петре! Ще се изпотрепят? Ако трябва, ще се изпотрепят. Тия лъци жени искат да местят Иван и Божил. Ако трябва да ги обетят, ще ги обетят. Царство име. Ама, Свичи Петре, аз забърках тази каша с това проклето женско царство. Разкаиваш ли се? Хиляди пъти се разкаивам. Добре, ама друг път да си гледаш само морските работи. Айде! Ще ги водят вече. Тръгвай! Иди подай тоягата на Божила. Какво да му кажа? Нищо, бързо. Само я подай. Ти не чувате ли какво ви казвам, бе? Нямате ли бре капка милост? Ами, ти просъкъл. Що ще тук, бе? Рекох да им кажа с Богом, че аз се видим, я не се видим вече. Тайле! Айде, като си рекал да им кажеш с Богом, сърця! Ем да се погълъче! Бивайте и кметици. Айде! Как викат? Навличайте по турите! Ще ни бесите, а? На колене! Какво ли съмува сега моята женичка? Долу за братките! Навличайте по турите! Нашето царство се върна! А ще ни бесите, а? На колене! Колене. Кметице, то се видя. Моята сватба няма да я бъде. Ами кажи, как искаш? На въжето ли да увиснеш или жива да избориш? О, Боже,